Сега на сцената на Българска музикална работилница ще направят презентацията си музикален магазин AudioWiz. Зад това име стои екип от аудиоинженери и аудиофили, които повече от 20 години са водени от стремежа си българските потребители да имат достъп до последните иновации в сферата на звукозаписа и звукообработката. Напомняме, че днес AudioWiz ще изненада приятно някой от посетителите с наградата от специалната си томбола, която е референтни слушалки Austrian Audio HI X15. Тя ще бъде изтеглена отново в 18 часа, а за да участвате в нея, трябва да се отбиете на техния щанд. AudioWiz, сцената е ваша. Здравейте, аз съм Васето Крумов. Много ми е приятно, че съм тук с всички готини хора тук. Днес представям много яки ефекти на Universal Audio, предоставени от AudioWiz. Няма да има достатъчно време, за да представя абсолютно всички неща, но днес представяме жесток на усилвател, емулация на Deluxe Reverb 65-та година, направена от Universal Audio. В една малка кутия имаш страхотно звучене на винтидж фендерски звук с различни импулс-респонс кабинети, жесток ревърб, тремоло, тъй че един от любимите ми ефекти, които използвам. Хубавото при него е, че мога да го използваш и в студио, да записваш и да тракваш китари по брутален начин. На сцена също е жесток. Изключително близък до реален усилвател. Аз ще ви демонстрирам. Това е чистия саунд на този усилвател. Има в него ревърб, който е като на Fender. Ето без ревърба. С ревърба може да сменим различни видове кабинети. Ето, примерно. Как се променя осезаемо звука. Може да добавим малко драйв също. Всичко минава през Dream усилвателя на Universal Audio. Следващия ефект, който искам да представя, е един компресор, който в него съчетава няколко най-класическите компресори. Имаме MXR Dynacomp, имаме LA2A на Universal Audio и имаме 1176. Всеки един от тях е много характерен и много интересен и е хубаво да го имаме в арсенала си. Също в този ефект има и много интересен лампов преамп, също на Universal Audio, преампът 610, и той също вкарва много интересен и готин цвят. Първо ще ви представя също си друг ефект, който комбинира дилей и ревърб на Universal Audio. Същия класически лампов ревърб. Имаме плейт. И също много як хол.
може да има много ambient звук, този ефект. Мога да добавим и дилей. Това беше тейп дилей. Имаме Bucket Brigade, аналогов дилей също, в самия ефект, който също звучи доста различно. Също има Precision Delay, който е Digital Delay. Дават изключително много възможности и всеки един от тия ефекти. И ги препоръчвам с най-голямо удоволствие. Аз ги използвам вече доста години, в смисъл от когато излязоха, и съм изключително доволен от звука, който предлагат. Представям павката, който ще довърши с още много интересни неща от AudioWiz. Благодаря ви. За мен беше удоволствие, че съм тук. Мога да видя всички вас и да си говорим за готини неща, за готини китари, ефекти, така нататък. Наистина, пробвайте всеки един от тия ефекти в AudioWiz. Жестоки са, препоръчвам ги с най-голям кеф. Благодаря ви. Ево, Васенце, привет на всички, аз съм Павел. Този красив звук, който чухме, разбира се дължеше на ефект педала на Universal Audio и на Васето Крумов, с чието звук аз съм добре запознат. Скромен собственик съм на едно малко домашно звукозаписно студио, изцяло оборудвано от магазина AudioWiz, след консултация от перфектните им консултанти. Така, сега, с няколко думи искам да ви представя кои сме AudioWiz, с какво можем да ви бъдем полезни и къде да ни намерите. Зад името AudioWiz стои екип от музиканти, продуценти и консултанти в сферата на аудио и видеотехниката с дългогодишен опит и участие в разнообразни проекти. Продукти от нашия асортимент можете да откриете в почти всички студия в България. Само едно от тях е и моето. Мисията, която следваме, е българските потребители да имат достъп до последните иновации в сферата на звукозаписа и звукообработката. Част от марките, които можете да намерите при нас, са Rode, DPA, SSL, Universal Audio, Warm Audio, Focal, SPL, APT, RME или RME, както си го знаем всички, и много други. Щандът ни се намира
ето там, където можете да получите не само продажба на музикален асортимент, но и консултация. С това горе-долу се изчерпва всичко, което имах да ви кажа. Благодаря за вниманието. Аудио Уис на Три морета и до скоро виждане. Нека силата бъде с вас.